Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни откриваш истината за тия еретици, за тия антихристи, които воюват по Твоята църква. За съжаление, света е навлезнал по един или друг начин и продължава навлиза и да окупира душите на Твоите чеда по църквите. И ние те молиме, Господи, да ги разкриваш, антихристите, лъжехристите. Благодаря ти за тия откровения. По църквите има хора, които се правят на християни и които рушат вярата на християните. Ние те молиме тези хора да ги разкриеш до един. Да им се явиш страшен. Амин. И да им покажеш какво ги очаква. Какво ги очаква. Молиме те, помогни ни да говорим истината. Истината ще ни направи свободни. Понякога и ние си заблуждаваме, защото сме човеци и затова те моля да ни простиш, когато не сме разбрали правилно брата или сестрата, които са в утеснение, чието домове са превърнали в ад. И те молим и за такива сестри, молим и ти за твия момиченца Емилия и Кристина, като ангелчета, а изпълнени с бесове, скубат се, бият се, майка и баща им, са се побъркали какво да правят. И въпреки това не искат да чуят. Не искат да чуят да изсвърлят тая релаксираща музика, която ги товари с различни бесове. Дай откровение, видение, сън на майката, която е упорита. Дай сън, видение да разбере, че това е канал, през който минават бесовете и пълнат къщата им. Молиме те, Господи, също за Криси и Розалия. Развържи Криси и освободи от този демон, който я разиграва и я измъчва. Моля те, Господи, разкри причината. Разкри причината, за да бъде очистен дома и къщата и животи. Защото и техният живот е в такова състояние. Молиме те и за Норчето, и за майка, и ако те слушат такава, ти си ни дал там откровение. Трябва да се изхвърли от дома им портрета на този диктатор Сталин. Няма да бъде освободена напълно, докато този портрет не напусне дома им. Те търсят дома им. Няма го. Обаче баща й казва, че на село е пълно с кашони, с книги и портрети и сигурно е там. Но вместо да отидат, да побързат, да спасат детето си, те продължават да търсят начини, методи, други методи, за да бъдат развързани и освободени. Молиме те, Господи, за всички уния, които са измъчвани. Молиме те за сестра Любомила. Господи, помилвай я. Ти знаеш, Господи, че и нея мъче лукав дух. Молиме те и за други между нас, които изповядват същите неща, че ги притесняват, чуват гласове, които ги заплашват. Моля те, Господи, да ги развърши и напълно да ги освободиш. Освен това, те молим и за брат Христо и за брат Панчо. Не допускай да се набърква лукавия. А това, което получават като информация, да бъде от Святия Дух. А на нас ни дай мъдрост, ако се набърква друг дух и се промъква духа на този свят. Мили се над нас и помилвай ни. Молиме те за сестра Султанка между нас. Господи, в техния дом е ад. Молиме те, смили си над нейния съпруг. Не знаем какво е преживал, но те молиме да го развърши, да го освободиш от бесовете. И смили си над ней, над нейния дом, Господи. Мило за брат Стефан и за неговия дом. Смили се над Герасим. И дай пълна победа и пълно изцерение на това момче. Милост, Господи, за всички ония, които се обаждат по телефона, аз не мога да ги запомна, всички до един. Молим и ти за сестрата на Добринка, за нейната дъщеря. Също и говорят разни гласове, чува, измъчва се тя и дъщеря, и Господи, и тоя дом очисти, освети.
Праща ми брат Жоро, клипли се казва това за един дето ги вербовчик. Той е вербувал хората в Духовната академия, Светия Синод, владиците, свещениците и казва, и лъже по националната телевизия и казва, никой не е пострадал. Никой не е пострадал. В тая църква идваше един младеж, казваше се Кирил Любенов. Той е мой приятел. Той учеше в духовната семинария. Той си беше вземал едно место на Щъркелово гнездо, за да може там да се осамотява, да бяга от влиянието на хората. И му помагахме там да си направи една къщичка. И той се скри там на Щъркелово гнездо. И дойдоха с джипките и го докараха оттам, го свалиха от Щъркелово гнездо. И той ми е казал. И аз сънувах сън, че са го вързали с главата надолу за краката и го налагат и го бият, да стане предател. И момчето почина, имаше слабо сърце. Стоил Гергинов, студент в Духовната академия. Идва и ми казва, извикаха ме в Перник, той е от Кланица, и ме питат, искаш ли нещо от народната власт? Първият въпрос към мен е, имаш ли нещо против народната власт? А на него питат, искаш ли нещо от народната власт? И когато мен ме попитаха, имаш ли нещо, аз казах, имам. Какво? Народната власт не е осигурила Библии на българския народ. И те се развикаха, почаха, какво искаш? А на него го питат, искаш ли нещо от народната власт? И Стоил Гергинов казва, искам, какво? Да ми дадете право да емигрирам в Съединените щати. Те като рипнаха, викато почаха, да и лутници, бе, ние сме те извикали тук, да ще те прибием от бой. И това момче ми казва, знаеш ли какво ми казаха? Преди теб имаше един, който много говореше като теб, от Кланница и Рударци. Но, случи му се така, че скоропостижно почина. И ти ли искаш скоропостижно да починиш? И той е лъжа от телевизия. Никого не сме притеснявали. Ама никого не сме притеснявали. И искат от нас, ние да кажем, светли ангели беха ти следователи, ама светли ангели, толкова се грижаха за нас. Толкова се грижаха за нас. И още един случай. Тука, на това място идваше Мария от Карнобат. Нейният син учеше, беше последен курс в Духовната академия. Димитър се казваше. Димитър са го викали и са го насилвали да стане агент на Държавна сигурност. Той беше тежко атлет, тренираше штанги, вдигане, тежко атлет. Димитър му инсценират автомобилна катастрофа, удрят го с една кола и го закарват в полето и го хвърлят на полето между Горубляне и Младост. Но Бог изпраща едно благочестиво семейство да го намери. Качват го на колата и го закарват в Пирогов. Правят му операция, той е целият потрошен, дори му режат, помна, че му беха отрезали клетки от мозъка, за да бъде спасен. И лекарите в Пирогов казват на майката, какво правите, че той човек е жив? Това е чудо, че все още е жив. И тя казва, хода от църква на църква, моли ми се Господ да го съживи. Това момче Димитър оцеля. Пенсионираха го с 50 лева пенсия без право да работи никаква работа. Защото са му резали клетки от мозък. Оцеля. И сега, какво се случи по-натам? Откриха колата, с която е ударен. И съдат брат Димитър. И го осъдиха да плати фаровете на колата. Да плати фаровете на колата, с която е ударен. Ето, нека ме чуят от Държавна сигурност. Защото той бил ненормален, искал да се самоубие,
хвърлил се пред колата, тя го ударила и го потрошила и той трябва да плати сега фаровете на колата. Не го знам какво стана с този Димитър. Майка му почина. Ето тук се молихме всяка събота за Димитър. Господи, опази живота, опази живота на Димитър. И сега този вербовче каза, абсолютно никой не е пострадал. Абсолютно никой не е пострадал. Разбрахте ли ме? Така, ще пееме, но не им вярвайте. Не им вярвайте, че абсолютно никой не е пострадал. Много хора са пострадали. Аз искам да попитам вербовчетите, да попитам хората от Държавна сигурност. Абе, вие знаете ли за Харалан Попов? Вие чели ли сте изтезаван заради вярата? Ако не сте, вземете я, прочетете и вижте. Никой християнин не е пострадал. Извинявайте, Тадеус, аз там не стъпвам вече. Ходих на Бачо Киро и Тадеуса Тавона каза, нито един християнин в България не е пострадал. Абе, Тадеус, ти чел ли си изтезаван заради вярата? Абе, какви ги говориш, бе? Какви ги говориш, никой не е пострадал. Кажи, Панчо. Доми Караколе. Да. Значи една кооперация, един апартамент гори, долу пожарна и тичат пожарникарите да опънат мъртвечи, да люфат. Може би нещо става с... Некой има ли информация за Вяра Лелево? Тук се молихме, че нещо е болно. Тя е моя възраст, тя е 88 години. Кажи се. Исках само да попитам, понеже каза преди малко за тази релаксиращата музика. В YouTube много често пускат, докато спите, Господ Исус Христос ви изцерява или ангелите, нещо от този род. Аз имам едно усещане, което не ми позволява да я пусна. Ма как го гледате си? Вижте сега. Когато моите книги беха забранени в 50-та църква и Порджев ми извика един четвъртък, четвъртък той приема, нали, има приемен час, седна на стола, кръстоса краката, така погледаме от висок. Брат Петре, аз съм забранил твоите книги. Към, не можеш да ги забраниш. Как така не ма? Па не можеш, бе. Не можеш. Как ще ми забраниш книги? Ти може да забраниш тук в твоята църква да не се четат, ама не може да ги забраниш. Тогава имаше пастирска конференция на Бачо Киро. Илия Миланов ми извика при пастирите. Само пастири. Изправи се на Бачо Киро и каза, брат Петре, моля те да се помолиш за мен. И всички пастири гледат. И аз се моля за нея. И след това ми каза, твоята книга Изцерение чрез вяра в Бога, той знае, че тя е забранена от 50-ния съюз, е настолна книга на моята съпруга. Ела с нас, отдолу, под църквата има столовалие, като ресторант. И там беха наредени масините, пастирите и аз седнах до него. Нали? Човека се опитва да ме защити. И съм ви казал, нали, в Стара Загора поискаха 200 книги и Царя чрез вяра в Бога. Въпреки забрана. И вземаха 200 книги. Аз усещам, че и тук Марито ги крие ли, Виктория ли ги крие. Там няма книги отгоре, ни една отдолу шкафа има. Те си знаят. Книгите са забранени. И сега, когато Илия Миланов говори, аз му имам книгата Четвъртия мъж. До некъде е с страхотно помазание. Помазание. Книгата е с помазание. Но до некъде. Две трети от книгата е по-натам, помазанието е изчезва. И когато го слушам при Белев, нещо ме дразни отвътре. Нещо, а усещам, че има някаква музика на фона, на тая музика се говори между Илия Миналов и Белев. Релакса. И затова Господ ми казва, изгони го от апартамента. Изключи телевизора, когато те говорят. Искам да говоря насаме с него. Обаче на фона на тая музика казва ви, спасявайте се.
Спасявайте се, защото отваряте чакри ли, кундалини ли са, какви са, не знам. Нали, будистите знаят. Всеки човек е имал една змия около кръста си и когато слушаш тая музика, тая кундалини ли тръгва по гръбнака нагоре, отваря се отвор в главата ти и получаваш връзка с извънземните, връзка с духовния свят. Отваряш се за бесовете. Това се случва с тия кундалини. И затова спасявайте се, длъжен съм да предупреждавам народа. Излез и говори, защото народа загива от липса на знание. Народа загива от липса на знание. Той си въобразява, че знае. Той си въобразява, че знае. Сега той вербовчик там каза за професор Зенев и за Маджуров. Маджуров имаше сино, имаше много остри болки, имаше язва в стомаха. И той ме покани от тях, отидах, молихме се за Йоан сина му. Той каза, парна ме нещо по стомаха. Момчето беше и царено, сега е свещеник. Но, нали, заявява човека, че никой не е пострадал, никой не е преследван, никой не е уволняван. Така ли? Не. Ангел Дино ме попита на вратата на църквата. Брат Петре, коя е тая сестра? Викам, това е сестра ми. Така ли? Браво! Добре дошли! А къде работите вие двамата? И аз наивника му вярвах. Председател на 50-ния съюз. Сестра ми работи в Радио София, аз в завод 6 септември. След 2-3 дни сестра ми я уволняват по непригодност. А за мен внасят в Стопанския съвет предложение да бъда уволнен. И председател на профкомитета Райчо Каравасилев ги пита, защо? Аз съм бил бригадата на този човек. Вие познавате ли го този човек? Трудолюбив ли е? Да. А дисциплинира? Да. И що ще го вълнят? И защото е християнин. Чакайте ме, може и Мохамед Али да е. И дойде и ми казва, Райчо Каравасилев. Как стана така? 2 дена след като казвам къде работим, веднага. И никой не е пострадал. Никой не е пострадал. Спрете да лъжете, защото Господ ви наблюдава. Ще стане само на вербовчици, ако Бог започне да ви предаш. Ще стане само на вербовчици. Защото той търпи, търпи, търпи и идват шамарите. И искам да говоря истината. Да се знае истината. Сънувах сън. Иди кажи на Ангел Динов да спре да ви предава в доброволния отряд. Защото небето го осъжда на смърт. Ако не спре, след 1 месец е мъртъв. Днеска ще среднеш Георги Чънчуков. Кажи му, знам къде отиваш. Не можеш да знаеш. Отиваш при Ангел Динов да предадеш моите брати и сестри от Баптистската църква. А той да ги предаде в доброволния отряд. Спри! И той казва, вярно е, изчерви се, прибледне, вярно е, спирам. След 1 седмица ме среща и казва, некой ми е писал заплашително писмо, ей, предател, спирай, защото ще гориш в ада. И мисли, че аз съм ти го писал. Еми, де да знам, аз ти го казах, какво да пиша писмо. Ама аз спрях, ако си спрял, няма да имаш проблем. Но ако си въобразява, че ще ми излъжиш, него не можеш да го излъжиш. Точно след 1 месец Чънчуков почина. Отивам да кажа на Динов. По пътя го срещам на улицата и му разказвам. А той каза, не е така. Не е точно така. След 10 дни Ангел Динов падна и умря. Не е така. Иди кажи на Никола Ангелков от Костелин. При да предаваш християните в държавна сигурност, защото небето те осъда на смърт. Нито песните, които ми пеете, нито проповедите, които ви проповядвате, нито молитвите, с които се молите, ще ви спасят. Наказанието за предателство е смърт. Ти ли ще ми съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите. След 10 дена Никола Ангелков замина се. Осъдени са. Осъдени са.
И не само той, и при други съм ходил. Но не си изпълних задължението да предупреда Иван Зарев и Динко Желев. Не ми се каза и да им кажи. Затова се надявам, че Господ ще покаже милост към мене. Нали? Знаете, че е писано 2 глава на Деяния на апостоли. Старците ще сънуват сънища. Младежите ще виждат видения. Когато бях младеж, виждах видения. Сега съм старец и сънувам сънища. И сънувам сън. Ще се намирам в Долно Камарци, в местността Високите върби. И там минава шосето за Бургас. Но то е пререзано с една огромна пропаст, която е, може би, такова разстояние. Аз съм на единия брак и гледам надолу. Надолу на около 10-15 метра има на две такива дървета, поставени в земята, е сложена една талпа. И на тая талпа се разхождат пастир Иван Зарев и пастир Динко Желев. На другата страна на пропаста стои един ангел около 3 метра. И той ги наблюдава. Погледна ме и аз го погледнах и той ги посочи и каза: а те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Това го говоря пред Амвона. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Иван Зарев го намериха някъде при Бояна. Някой казва, че се е самоубил, че се е хвърлил там някъде. Лицето му е било изядено някакви животни, лисици или нещо друго. Динко Желев започна да се бие с сина и сина му го биеше. Отидаха си, а аз трябваше да им го кажа. Аз трябваше да им го кажа. Но понеже постоянно ме натискаха, ти от Държавна сигурност ще те пратим в лудницата, тия сънища, видения не са от Бога, баптистите Неделчев и Васко Вангелов. Васко Вангелов, теб те води някакъв дух, но не се знае източника му. Наскоро след тая декларация той катастрофира и му се наложи да ходи с патерици и с бастуни много време. И после като ме видеше, бегаше на другата страна. Да не би нещо да му кажа. А трябваше да им кажа на тия двама: мислите си, че сте намерили дебелата сянка, пътувате за ада, братя пастири. Това е истината. Може от следващия път, впрочем, следващия път мен няма да ми, има тук, защото отивам да ме записва там и всичко това аз им го кажа. И ще ги попита: вие кой искате да знаете? Истината? Или да замажеме греха с края? Ами, да, такива са били времената. Такива ли са били времената? А за другите хора не са ли били такива? И лъжете от телевизия. Никой не е пострадал. Лъжа! Лъжа! Намерете си книгите на монахина Валентина и вижте колко народ е пострадал. Колко свещеници са избити по най-жесток начин. Никой не е пострадал. Никой! Добре, извинявайте за това нещо, което ви говоря, но свестете се, огледайте се, не давайте информация, когато ви питат Петър Велев къде е. Къде е Стефан, къде е Димчо, къде е тоя. Не давайте, тук се вмъкват, нищо не е променено. Нищо! Пълно е по църквите с агенти на Държавна сигурност. Държавна сигурност сега е, как се казваш? ДАНС. Сега се казва ДАНС. Да, АНС, нали, Държавна сигурност. И сега миналия път, понеже казахме, самата дума Държавна сигурност не е мръсна дума, да се грижиме за държавата. Ама за държавата ли се грижат, или се грижат да унищожат християнството? А когато България е била християнска държава, е била на трето-четвърто место по стандарт в Европа. Това съм го чул от Аврамов, посланника на България в Чили. Когато България беше християнска държава, беше на трето-четвърто место в Европа. Сега е на последно место. Малко преди няколко години бехме преди Румъния и преди Албания. В момента Албания и Румъния ни изпревариха и България на последно место благодарение на другарите комунисти.
благодарение на другарите антихристи. Това е истина. 300 хиляди, 300 хиляди души в България са болни от рак. Какво е това? Благословение ли му викате на това? Благословение. 300 хиляди, огромна армия чакат края си и къде ще се намерят. И ги лъжат с разни химиотерапии, с лъчи терапии. Убиват ги с химиотерапия, убиват ги с лъчи терапии. Билка ли беше? Митра. Билка, Митра. Знаете за Митра, нали? Да. Бог и цари, изчезнат умъра в главата. Сега отиваме във Варна, има конгрес на онколозите, да видят, че стават и чудеца. Само, че преди да отиде във Варна, дайте да правим една химиотерапия. Служиха на химиотерапията и я ликвидираха. Ликвидираха я от огорелица. Господ ти изцери от рак на стомаха и гениталите. Свалиха я тук в окръжна болница и тя умре в болница. Какво е това? Какво е това, убийци? Ще застанете пред лицето на Бога и не знам как ще отговарят. Не знам къде ще се денете и как ще отговарят. Да не говорим колко опити сте правили срещу мен да ме ликвидират. Колко пъти ме тровите, колко пъти ви инцинирате автомобилни катастрофи, колко пъти ви инцинирате трудови катастрофи, за да мога да падна, да се убия, да се изчупа врата. Всичко това ще дойде наяве, ще се яви и всеки ще застане пред Божия престол. Ще застане пред оня бял, голям, бял престол и ще ни пита, кому служише? На Христос или на Антихриста? Кому служеше? На Христос или на държавна сигурност? Кому служеше? На Христос или на доброволния отряд? Но има, има и такива честни хора, които повярваха. Никой от предупредените пастири не повярва на сънищата, с които го предупредих. Те си въобразяваха, че аз имам информация от някъде. И когато дойде в завода един нов работник и го представи, работата не вървеше, пратиха един от централния комитет на партията инженер Зегов да стегне дисциплината, той доведе този работник, ето този работник, да го обучиш както, каквото ти знаеш, каквото ти можеш. И през нощта аз сънувам сън. Новия работник е капитан от контраразузнаването. Предупреди го, че е извършил две убийства и ако не се покая, ще умре от инфаркт. Отивам аз на работа и го питам, случвало ли ви се да сънувате сън? И той е сън, на сън нещо да ви се каже и то да се изпълни. О, много често е. Много често. Сънувам сънища и то се изпълнява. Ами аз тая нощ сънувах, че вие не сте работник, монтьор, а сте капитан от контраразузнаването. Той се ядоса и вика, аз в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Е да, ама той е Бог, в когато ти не вярваш, ми каза тая нощ, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. И той, значи и другия е умрял. Значи и другия е умрял. И като се развихри в понеделник, това беше в събота, англо-американски шпионин, полковник Владимиров, абсолютно сме сигурни, че ти имаш връзка с чуждо разузнаване. Ти не може да знаеш всичките ти работи. Пращаме ти един човек и кой ти каза, че той е капитан от контраразузнаване? Ами викам, служа. Той се усмих. Така ли? Ха, служиш на чуждо разузнаване? Да. На кое? Викам, то не е от тая планета. Дигнах ръката нагоре. Глупости говориш. Глупости. Не са глупости.
Небесното контраразузнаване ми подава информация. Но има и честни хора. Стефан Петров, брат Чико, качваме се в трамвая. Здрасти, брат Чико. Здравей, брат Петре. Трябва да слезнем на следващата спирка. Ела да поговоря с теб. Искам да те предупредя, че моята съпруга Лучия е агент на Държавна сигурност. Пази се от нея. Искам и друго да ти кажа, скоро ще научиш, че мен са ме ликвидирали. Защото усещам, че са помеснели и ще ме ликвидират. След около един месец, внезапно брат Чико почина. Да имам ли доверие на жена? Сега обаче съм чул, че се е пропила, защото съвестта я преследва. Тя се е пропила, а той няма да се радва. И ако знаете къде ходи на църква, ако може да ме свържете, да се молим и за нея, Господ да й прости, тя да изповяда греховете си, да признае кого е предавала и какво е вършила, за да може да се спаси душата й. Да се спаси, Господ не иска тя да погине. И брат Чико няма да се радва, ако види жена си в огненото езеро. Друг човек на харите ви спира една сестра и казва: брат Петре, знам, че Господ те употребява. Знам. Знам за хората, които са изцерели от тумори, от раци. Митко Шишков, Пенко от Ямбол, с тумор главата, тумора изчезна и други. Искам да ти кажа нещо. Пази се от мъжа ви. Мъжа ви е информатор на Държавна сигурност. Това е сестра Саша, съпругата на пастир Иван Зарев. Има ли честни християни в България? Има. Ами, имаме хора. Има. Има и те ме предупреждават. Пази се от мъжа ми. Пази се от жена ми. Пази се от пастир. Пази се. Пази се! Ама мога ли аз да се опазя, ако Господ не ме опази? Мога ли? Не мога. Извинявайте, но вие трябва да знаете истината. Истината в момента се маже със скал, за да може всичко да се покрие. И всичките тези информатори, които са били и са в момента на Държавна сигурност, на доброволни отряд, той вече не съществува, на ДАНС или на други, на СДС или на БСП или на които и да са, всичките вие ще събудите в ада, ако не се покаяте. И ако не спрете. И ако не спрете. В тая църква дойде един пастир от Германия. Той пастир ни предложи младежите да се махнат столовете, младежите да си купат такива дрехи, оръфани, покъсани, като хипитата, да налегат по край стената и да покажат, да поканат младежи от света. И по този начин младежите от църквата ще повлияят на младежите от света. Защото те така го направили в Германия. И когато го направили в Германия и поканили тия младежи от света, от дискотеките, те напълнили църквата, започнали да свират рок музиката и тия младежи от света стояли, гледали, слушали и накрая той ги попитал: харесва ли ви? А те отговори: ние мислехме, че това е църква и се надявахме, че тук ще видим нещо по-различно. Това, което вие сега показвате, ние го знаем и го виждаме в дискотеката. Ние си го виждаме там. Ние си го виждаме там. И този пастир решава, че е прав. Но той си имал някакви птичета, си нигърчета ли, славечета ли, които сутрин започвали много хубаво да пеят. И като пели, го събуждали за сутрешната молитва. Тия си нигърчета всеки сутрин го събуждат. Щом си зазори 4-5 часа, те почват да чуроликат. Но този пастир бил милостив, изкарал кафези там до прозореца, идвали врабчета и той давал от храната не само на
славичетата, но и на сиригърчета, на тия, на бравчетата. Но една сутрин не се събудил. Славичетата не могли да пеят. Той се очудил какво става с тия пилинца. Отишъл при тех и глежда, че тех неговите славичета само повтарят чик-чик-чик-чик-чик. Те почнали да твърчат като бравчета. И той разбрал за какво става дума. Вкарвате света в църквата, за да направите християните светски младежи. Това е задачата ви, за да ги направите светски младежи. Да не ми се сърдат, но едно младо момиче, когато говорих с него, говорихме дълго време с него и то реши, че трябва да скъса своя приятел, защото този приятел не вярва в Бога. И жената на пастира и казала, знаеш ли, че ти си скъсала се толкова добро момче, а това момче не вярва в Бога. А това момче й предлага да й купи апартамент и да й даде много пари. И точно тогава тя разбира какъв човек е. И го отрязва. И го отрязва. Една сестра от Бачо Киро дойде от дома, плаче, плаче, плаче. Кажи ми, сестро, какво бе? Какво стана бе? Брат Динко Желев ми препоръча един младеж. Аз се запознах с него. Аз бех девствена, не познавах мъж. Ожених се за него. Той ми удари един пестих, събори ме на земята, фани ме за косата, сложи един лист пред мен и каза, пиши, на първо место моя живот е моя съпруг, на второ е моето семейство, на трето е любовта към родината, на четвърто е не знам какво си, на пето место е Бог. И тя пише, на първо место моя живот е Бог. Бой посинил я от бой. Какво да правя? Това брат ли е? Това пастир ли е? Какво е направил? Едно агънце го е дал на вълците. Една италианска пословица казва, пастир, който хвали вълците, не го е грижа за овцете. И затова, пастири, които хвалите държавна сигурност, вас не ви е грижа за овцете. Не ви е грижа. А не ви е грижа и за ти от държавна сигурност, защото те ще горят папада, ако не се покаят. А вие трябва да им кажете, пътувате към ада, другари, полковници и офицери. Пътувате към ада, защото сте съсипали живота на много младежи. Съсипахте живота на Харалан Попов. Съсипахте го. Избихте маса православни най-цвета. Духовният цвет на България или е в затвора, или е ликвидиран. И така, ако между вас има такива информатори, сега е време да се замислят. Защото аз знам, че има. Защото Господ ми каза. На вашето събрание има информатори. Във всеко християнско, евангелско събрание има невярващи хора, които рушат вярата на християните. Рушат вярата на християните. Тия нечестивци ще горят в пада и аз искам да бъда чист от кръвта им. Чист от кръвта им. На всички, които рушат вярата на християните. Да се покаят, да станат. Не знам защо се дава за Тоби Караколе. Добро момче, страдал е. От баща се отказва, баща му го прати на граница да умре там в студа, граничар. Но накрая баща му повярва, отиде си спасен. Ама какво да прави? Трябва да говорим истина. Истината ще ви направи свободно. Ама може да те ликвидират, бе. Петре, внимавай. Какво като ви ликвидират, бе? Ама нема да стане. Защото са опитали много пъти до сега. И аз чух, на сън. На мене Господ ми говори на сън. Негово святейшество, българския патриарх Максим, който е с ранг на държавен глава на България, той е по-важен от президента, защото е под прякото ръководство на КГБ, ми каза, на 100 годишна възраст ще проповядваш. 101. На 101 години ще проповядваш. Нема да успеят да те ликвидират.
Всички, които посегнат към тебе, ще се изгорят. И се изгориха, и много измреха. Директора, който ме направи от 8 на 2 разряд, след един месец инфаркт и си замина. Защо? Защо ме сваляш? Защото съм директор. Кажи ми, какво съм сгрешил, за да се поправя? Псувал си ми на майка. Такава дума псуня от моите уста, откакто съм повярвал, не е излезнал. И тук не ми е минала и през главата псуня. Псувал си ми на майка. Падна и умре. Какво да правя? Извинявайте, но това нещо трябва да се каже. Попомнете се, свестете се, вижте кому служите, вижте как служите, вижте срещу кого сте наежени. Всички ние, синовете на Авраам, плащаме за греха на Адам. За греха на Адам плащаме. Никой не ме пита мене, дали ти одобряваш ли това, че Адам е ял от забранение. Не го одобрявам. Обаче въпреки това ще трябва да видим през тая врата. Всички, които повярваха на Хитлер, платиха с живота си. 11 милиона германци отидах. Хитлер е новия месия. Хитлер ще направи рай на земята. Рим, Берлин и Токио. Загина Хитлер, загинаха 11 милиона германци, които му вярваха. Затова внимавайте кому вярвате. На Христос ли вярвате или вярвате на нечестивците? Добре, колко минути минаха? Време ли е за... Да, 5. Хайде да изпеем една, 2 песни. Съжалявам, че ви отделих толкова време, но замислете се! Снежана тука ли е? И Снежана съм сбъркал нещо. Доколкото разбрах, не Снежана, а сестра й е повярвала, че Дева Мария родила други деца. Доколкото аз изпомням, татам стоеше и каза, че и тя се е съмнявала. Но сега не се съмнява. Разберете го, това е ерес. Ще се събудите в Ала, ако проповядвате тая ерес. Обърнете внимание, прочетете Библията, казвам ви го това, прочетете го Библията и вижте. Там при кръста беше майката на Яков и Йосия. Нема нищо общо с майката на Йосия. Кой номер? 833. Любовта Божия е много голяма към нас. Спасителя света.
умря. Исус умря за мен и за теб на Голгота. Той стана жертва за нас, да ни изкупи от грях. Друга песня. 490. Когато слушам за Христа, ликувам от сърце и щедна нему простота. Спаси глава от Евангелието, според Евангелист Лука. И като извикат 12-те, даде им сила и власт над всички бесове и да изцеляват болест. И изпрати ги да проповядват Божието царство и да изцеляват болните. И каза им, не взимайте нищо за попът, нито яга, нито турба, ни хляб, ни пари, нито да имате две ризи. И
която къща влезете, там седете и оттам тръгвайте на път. И ако някой не ви приеме, когато излизате от оня град, отърсете праха от нозете си за свидетелство против тях. И те тръгнаха и отиваха по селата, проповядвайки благовестието и царяваха навсякъде. А чет веровластник Ирод чу за всичко, що ставало, и беше в недоумение, защото някои казваха, че Йоан е възкръстал от мъртвите, а други път, че Илия се е явил, а други, че един от старовременните пророци е възкръснал. И рече Ирод: Йоана аз обезглавих, но кой е този, за когото слушам такива неща? И желаеше да го види. И като се върнаха апостолите, разказаха на Исуса всичко, що бяха извършили, и той ги взе и се оттегли насаме в единено място, един град, наречен Витсаида. И множествата, като разбраха това, отидаха подире му и той ги посрещна с готовност и им говореше за Божието царство и целяваше онези, които имаха нужда от изцеление. И като започна денят да превалява, 12-те се приближиха и му рекоха: разпусни народа, за да отиде в околните села и коливи да нощуват и да си намерят храна, защото тук сме в уединено място. Но той им каза: дайте и вие да ядат. А те рекоха: нямаме повече от 5 хляба и 2 риби, освен да отидем ли да купиме храна за всички тия люди, защото имаше около 5000 мъже. И каза на учениците си: накарайте ги да насядат на групи по 50 души. Те сториха това и накараха всички да насядат. А той взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето и ги благослови. И като ги разчупи, даваше на учениците да сложат пред народа. И ядоха и всички се наситиха и вдигнаха кашите, които им останаха 12 коша. И когато той се молеше насаме и ученици бяха с него, попита ги, казвайки: според както казват народът, кой съм аз? А в отговор те рекоха: едни казват, че си Йоан Кръстител, а други Илия, други път, че един от старовременните пророци е възкръснал. Тогава той им каза: а според както вие казвате, кой съм аз? Петър в отговор рече: Божият Христос. И той им заръча и заповяда да не казва това никому, като рече: човешкият син трябва много да пострада и да бъде отхвърлен от старейшините, главните свещеници и книжниците, да бъде убит и на третия ден да бъде възкресен. Като каза още и на всички: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. Защото който иска да спаси душата си, ще го изгуби. А който изгуби душата си заради мене, той ще го спаси. Понеже какво се ползва човек, ако спечели целия свят, а изгуби или ощети себе си? Защото ако се срамува някой от мене и от думите ми, той човешкият син ще се срамува от него, когато дойде в своята слава и в славата на Отца и на своите ангели. А казвам ви наистина, има някои от тук стоящите, които никак няма да вкусят смърт, докато не видят Божието царство. И около 8 дена след като каза това, той взе със себе си Петра, Йоанна и Якова и се качи на пленната да се моли. И като се молеше, видът на лицето му се измени и облеклото му стана бяло и бляскаво. И ето двама мъже разговаряха с него. Те бяха Мойсей и Илия, които се явиха в слава и говореха за смъртта му, която му предстоеше да изпълни в Йерусалим. А Петър и ония, които бяха с него, ги беше налегнал сън. Но когато се разбудиха, видяха славата му и двамата мъже, които стояха с него. И когато те се разделяха с него, Петър рече на Исуса: наставниче, добре е да сме тук
и нека да направя и три скини, за тебе една, за Мойсей една, една за Илия, без да знае какво дума. И докато казваше това, дойде облак да ги засени и ученици се оплашиха, като влязоха в облака. И дойде от облака глас, който каза: това е моят син възлюблен мой, не го слушайте. И когато престана гласа, Исус се намери самичък и те замълчаха и през ония дни не казаха никому нищо от това, що бяха видели. И на следващия ден, когато слязоха от планината, срещнаха го голямо множество. И ето един човек от народа извика, казвайки: учителю, моля ти си да погледнеш на сина ми, защото ми едничък единствено чадо. И ето дух го прихваща и той изведнъж закрещава и духът го сгърчва така, щото той се запеня и като го смазва, едва го напуща. И помолих твоите ученици да го изгонят, но не можаха. А Исус в отговор рече: о, роде невярваш и извратен, до кога ще бъда с вас и ще ви търпя, доведи сина си тук. И когато още идеше, бесът го тръшна и го сгърчи силно, а Исус мъмра нечистия дух и цари момчето и върна го на баща му. И всички се удивиха на Божието величие. А когато всички се чудиха на всичко, което правеше той, рече на учениците: вложете в ушите си тия думи, защото човешкият син ще бъде предаден в човешки ръце. Но те не разбираха тия думи, тая дума. Тя бе скрита от тях, за да не я разберат, и бояха се да го попитат за тая дума. И повдигна се между тях разискване, кой от тях ще бъде по-голям. А Исус, като видя мисълта в сърцето им, взе едно детенце, постави го пред себе си и рече: който приеме това детенце в мое име, мене приема. И който приема мене, приема този, който ме е изпратил. Защото кой е най-малък между всички вас? Защото който е най-малък измежду всички вас, той е велик. А Йоан, проговаряйки, рече: наставниче, видяхме един човек да изгонва бесове в твое име и му запретихме, защото не следваше нас. А Исус му рече: не дейте му забранява, защото който не е против вас, той е откъм вас. И когато се навършваха дните да се възнесе, той насочи лицето си да пътува към Ерусалим и проводи пред себе си пратеници, които отидоха и влязоха в едно самарийско село да приготвят за него. Но не го приеха, защото лицето му беше обърнато към Ерусалим. Като видяха това, учениците му Яков и Йоан рекоха: Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както стори Илия? А той се обърна и измъмра и рече: вие не знаете на какъв сте дух, защото човешкият си не е дошъл да погуби човешки души, а за да спаси. И отидоха в друго село. И като вървяха в пътя, един човек му рече: ще те следвам дето и да идеш. А Исус му каза: лисиците си имат леговища и небесните птици гнезда, а човешкият син няма где глава да послони. А на друг каза: върви след мене. А той рече: Господи, позволи ми първо да отида и погреба баща си. А той му каза: остави мъртвите да погребават своите мъртви, а ти иди и разгласи Божието царство. Рече и друг: ще отида след тебе, Господи, но първо ми позволи да се сбогувам с домашните си. А Исус му каза: никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е за Божието царство. Амин. Така, може да седнете. Девета глава, обикновено ги делим на по двете части, но тук Исус им даде власт над нечистите духове да изгонват бесове и да изцеляват болни. И много християни, без да им е дадена тази власт, тръгват да изгонват бесове и стигат до печални резултати,
както синовете на Скева. Исуса знае и Павла познава. И закъсват. И после пищат. Но интересно е, че Исус им беше дал власт и доведоха едно момче, което беше обладано и те не можаха да го изцерат. Въпреки, че имаха власт, не можаха да го изцерат. Защо? Ами, защото се мислеха вече за много големи. И Беса знаеше, че те се мислят, че са много голями. И не можаха да го освободят. И още нещо е причината. Видяхме един, който не следва нас. Той не е от нашата деноминация. И му запретихме. И това е още една причина. Оня, който не следва тях, не е от тяхната деноминация, изгонва бесове и целява болни, а те, които са най-святите и чистите, не могат да правят това. Не могат. Защо? Защото осъждат другите, които могат. Ирод се почуди. Иоанн обезглавих и търсеше случай да се свържи с Исус, но не се получаваше. На друго место Исус казва, идете кажете на оная лисица, Исус никога, аз съм чувал, Исус никога не е сравнявал човеците с животно. Ето тук е сравнявал. Исус каза, нарече го лисица. И когато се върнаха, апостолите разказаха на Исус какви чудеса са извършени. Тук казвам на ония, които Святия Дух действат чрез изцелителни дарби, че не те изцеляват, а Господ изцелява. Искам да ви припомня да не се превъзнасят до небесата, защото един от тия, които изгонваше бесове и изцеляваше болни, беше Юда Симонов Искариотски. Той с още един апостол отиваше, изгонваше бесове, изцеляваше болни и след това стана предател. Затова, каквато и дарба да имаш, каквито и чудеса да си вършил, ако си станал предател, покай се. И не дай да разчиташ на това, че да, добре е да бъдеш свидетел на толкова много изцелени, да помниш тия хора. Тия неща ти укрепват вярата, ти когато те опитват да те съборят вярата, примерно аз си спомням за Пенка от Ямбол, спомням си за Цетка от Герман, спомням си за хората, които беха, които умираха и Господ ги дигна и те оздравяха и живяха. Спомням си за моята племеница Румяна, рак на гениталите, рак на десната гърда. 36. Спомням си за Митко Шишков, който е доде между нас, с разсейки по вътрешните органи. 38 години, откакто беше изцелен. Тия неща не се забравят и когато някой се опитва нещо да... Ами ти си екстрасенс, ти имаш биотокове. И тук искам да ви кажа, че когато Кашпировски по телевизията говореше на народа, същата релакса вървеше по телевизията. И хората се натовариха и маса християни се натовариха от господин Кашпировски. А брат Жоро ми изпратил там едно свидетелство на Кашпировски, което казва така. И народа пада, както при Берихим. Народа се стича и всичко пада. Това е Кашпировски, който заявява, че не вярва в никакъв Бог. Разбирате ли какво става в духовния свят? И затова ще дойдат много лъжепророци, лъжеучители, които ще покажат големи чудеса. Големи чудеса! Ако е възможно да съблазнат и избрани. То не е възможно. Не е възможно, защото избраните Господи предупреждава и казва, той е фалшив. Това не е мой служител. Той, който тук прави грешки, грешнике, спъва се, пада, той е мой служител. Нали? Събара го дявола, но той пак става, отново тръгва. Така че да не се очудвате на големите чудеса. И по-надолу знаете историята с нахранването на 5000 мъже, обикновено жените са повече на такива места, те са по-любопитни. Представете си, един малък град от 15-20 хиляди и деца също, да бъде нахранен с 5 хляба, а тия хлябове
при арабите и евреите са едни питки такива, танки, нали? И две рибки. И когато Сатана му каза направи този камък на хляб, какво стана? Можеш ли Исус да направи камък? Можеше да го направи. Ама не по заповед на дявол. И той направи този хляб. И сега, тие, които проповядват, че на тайната вечера Исус е ял квасен хляб. И той не можел да направи без квасен хляб, не можел да направи тяло, не можел да направи кръв. Не може ли? В какъв Бог вярват? Какъв е Христос? И затова ще повтарам, да им дойде в главите на тия пастири, че това, което проповядват, е лъжа, че Исус е ял квасен хляб и че това са символи, защото Той немало как да направи кръв. И затова ги питам всички пастири, които казват, нямаше как, той не беше още умрял и откъде можеше да вземе кръв. Ги питам, откъде взема кръв Исус да напълни артериите и вените на мъртвия Лазар? Откъде взема кръвта? Кога ще проумеете, че той е Бог? Той не е човек като вас. Да не може. Той може. Той всичко може. И всички ние чрез него сме сътворени. Чрез него всичко съществува. Не е само един добър философ, както Продев казва. Да, вярвам, Исус Христос е бил голям философ. Вярвате ли, че е възкръснал? О, не, това е легенда. Какво вярват? Вярват, че Исус е човек. Че Исус е само човек. И тия хора повярваха. Тия 5-10 хиляди видяха с очите си. Как? Това нещо аз се усъмних веднъж и казах на пастир Русино. Абе всички чудеса ги вярвам. Исус ги е извършил. И възкресението, дъщерята. Ама тия викам, откъде взема толкова хляб Исус бе? Откъде взема? Ти представаш си, трябва цели вагони с хляб. И Русино се усмихне и вика. И ти си мислиш, че Исус е един мъченик там разказва. Не, не, аз вярвам, че Исус е Син Божий. Ама представаш ли си колко много хляб? Ами на него са подчинени небесните сили. Той извиква една армия от един легион ангели и каза, правете хляб, месете, правете и печете хляб. И те го правят, а той само го раздава. Той го раздава. Той е Бог. Той е Бог. Освен това, хляба не е кой знае колко сложно такова вещество. Въгле водород и той каза от какво се състои хляба. Айде, хляба е по така просто творение. Ама рибата и рибата, ами рибата също. Петра е хвърли мрежата отдясно. И какво стана? Ще се скъса мрежата. Рибите му се покоряват. Всичко е под негов контрол. Той контролира всичко. Той вижда всичко. И от тия 5 хляба и 2 риби събраха 12 коша, останали всички се наситеха. Според както казва народа, кой съм аз? Едни Илия, друг Йоан, кръстител възкръснал, друг един от пророците, а според вас ти си Сина Божия Христос, Сина на живия Бог. И той им заръча никому да не казва това. Защото Син човечески ще бъде отвърлен от старейшините и от свещениците. И не е изключено неговите последователи да бъдат отвърлени от свещеници, да бъдат отвърлени от пастири, да бъдат отвърлени. Защо? Защото те имат други критерии. Техният критерий е светския критерий. Поведението им трябва да бъде. Казвал съм го и съм го описал в този случай. Защо? Защо го отвърлят? Защото Исус говори истината, а те не обичат истината. Сънувах сън. Иди кажи на Иван Зарев да не пипат парите, които им предлага, защото с тия пари ще влезе голямо зло в църквата. И ако той вземе от тия пари, ще умре. Аз отидах и му казах. Той каза, ела тук напред до Амвона. Повтори това, което ми каза. Сънувах сън, че седа под една лозница. Тая лозница има големи хубави плодове.
до мен има чешма с вода, която тече вода. Напред има пътека и по пътеката пристига Иван Зарев. И аз чувам глас от небето. Кажи има да не пипат парите, които се предлагат на църквата, защото с тия пари ще влезне зло в църквата. Той се замисли и каза, наистина може да влезне зло в църква. Наистина. След това се вгледахме. Абе, ти откъде знаеш за тия пари? Ма нищо не знам. Но Бог знае. Аз нищо не знам. И може би знаете какво стана с тия пари. На следващата неделя той си качи на вона и казва, дошъл един тук да ме плаши, че аз ще умра, обаче аз съм жив. Какво означава това? Взимали от парите. Отива при Марадиро и тя казва, дадаха ми 800 лева. Изпратили са някакви пари и ми дадаха 800 лева. Взимали са пари. Но следващия ден ми казва, дойде Павел Гурбалов и каза, сестра Мара, парите, които са дали на теб, са за мен. Трябва да ми ги дадеш. И аз му ги дадам. Които вземат от тия пари ще умрат. Те са прокълнати. Какви са, не знам. Извикаха ме канцеларията да ме съветват. Пастир Зарев, пастир Георги Черни, пастир Динко Желев. Кой ти каза? Какви ги разказваш тук тия неща за тия пари? Абе, Господ ми каза, бе, какви християни сте, бе? Защо не вярвате на това, което Господ говори? Защо не вярвате? Пише ли в Библията, старците ще сънуват сънища, младежите ще виждат видение. А те си мислеха, че аз съм човек на държавна сигурност и са ми казали от държавна сигурност, че ще им предложат някакви пари. И се маха парите. И избряха. И баба Мара върна парите и тя остана жива. И Павел Гурбов, той си замина с тези 800 лева. Възможно е, не знам. Когато са пратили тия пари от Швеция, доколкото знам, братята и сестрите са казали да се раздадат на сиромасите, на вдовиците, на сираците. И пастири, които вземат от тия пари, да бъдат заклети. И всички пастири, които вземаха, включително Георги Тодоров, аз разговарях с него и той ми каза, брат Петър, вземал съм пари да си купа 4 гуми за моята кола. Това са парите. Това са парите. Вярвате ли? Не вярват. Не вярват и затова ни гонат. И затова казва, ще мълчиш. И пастир Черни ми каза, забраняваме ти, кръкът ти няма да стъпи на Бачо Киро повече в тая църква. Аз му отговорих. Когато напишете на вратата, вход за християни забранен. Сега сте писали вход свободен. Напишете вход за християнина, той се ядоса по зелена. Чуваш ли какво ти говоря? И на тръгване ги попитах. Да идвам ни тука на църква, идвай, но ще мълчиш. Няма да мълча. Ако Господ каже и да ги изобличи, няма да мълча. Защото Господ е по-голям от тях. Пастир Чернев тръгва за гарата, пада, парализира се и кракът му не стъпи повече в доктор Лонг. Доктор Лонг не е негова лична собственост. Бойка с едно момиче ми среща пред Александър Невски и това момиче страда от бъбречна недостатъчност и е на химиотерапия. Може ли брат Петър да се помоли ми тук некъде? Дай да влезем в Александър Невски. Влизаме в Александър Невски и вървиме там по пътеката. Изведнъж изкача един разярен свещеник от Тамбола. Вън! Сектанти! Еретици! Вън! Бойка и момичето из вратата. Побегнаха, аз и стоя там, средата. Той дойде 2 метра от мене. Вън! Викам, този храм ваша лична собственост ли е? Един старец до мене. Предатели, место да каните народа в църквата, вие ги пъдите. Господ ще ви измете от тук. И той се стресна. Ама тия сестри вярващи ли беха? Ами вярващи беха, дошли сме да се помолим за едно момиче, което страда от бъбречна недостатъчност. Еми иди им кажи да се върнат. И къде да се върнат? И си заминах. Те си заминаха. След около един месец сестра Марина ми казва, свещеника, който е изгонил момичетата
от Александър Невски е паднал и умрел от инфаркт. Вие си мислят, те си мислят, че това е тяхна лична собственост. Че като служи в Александър Невски, Александър Невски, негова собственост. Че като служи на Бачо Киро, това е негова собственост. И той може да прави какво си иска и да пъди хора. Не може, не може. Защо го намразиха Исус? Защо го гонат? Ма защото говори истината. Това е. Говорете истината и ще ви намразат. Ще ви намразат. Човешкият син трябва да пострада, трябва да бъде отхвърлен от старейшините, от свещениците, от книжниците и да бъде убит на третия ден да възкръсне. От книжниците. Книжниците четат Библията и там пише, старците ще сърват царища. И когато аз сървам царища, вика, това не е от Бога. Защо не е от Бога? Защото този сън не казва, ти си най-великият, ти виждам ти с бели дрехи, нали, ще отлетиш в небето. А отивам и му казвам, спри да предаваш християните, защото ще умреш. Небето те осъди на смърт. Спри! И ако между нас има такива, им казвам сега, спрете! Ако Господ ми открие за някой, ще дойде и ще му каже. Защото за него е по-добре тук да се покае, да падне, да изповяда, а не да гори във вечния огън там. Защото когато измряха тия пастири, аз сънувах сън, че казах ви, мисля, че долу го казах, при Подуенската баня имаше туалетна и там на туалетна черна дъска. И когато умираше някой от пастирите, там се записваше неговото име, следващия. Следващия, следващия. И аз от не го вярвам, но Петър Димков казваше, че той имал откровение, че душите на предателите са в туалетните. Там плуват в мърсотията. Душите на предателите са там. И аз сънувам, че се записват имената им на входа на туалетната. Един след друг, един след друг. И някои дойдоха и му казаха, ще вървим с тебе където и идеш. И какво им каза той? Лисиците имат легла, а син човечески няма къде глава да послони. Господи, позволи ми да отида да погреба баща си, остави мъртвите да погребават своите мъртвци. Върви след мен. Позволи ми да се проста с домашни, който е сложил ръка на ралото. И гледа назад, и гледа назад и се обръща назад. Еми, ако това бех направил, ако това бех направил, не е достоен за Божието царство. И дойде един човек и падна в краката му и каза, водих сина ми при учениците, но не можаха да го ицерат. О, роде, не вярваш и развратен, доведете ми го. Прилича ли на това, което аз чух от небето? Извратено и нечестиво поколение. Извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Доведете ми го тука. И знаем историята. Духа го стърси. Някой от другите евангелисти казва, ако можеш повярва. Вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Исус заповяда на духа да го напусне, момчето пада на земята, тръщна се на земята, след това дойде на себе си и беше развързано и освободено. Апостолите го попитат, защо ние не можахме? Поради вашето неверие. Вие имате власт, аз ви дадох власт да изцерявате боли, да развързвате бесове, да развързвате, да развързвате. Вие обаче не вярвате. Как ще стане като не вярвате? Трябва да имате вяра. Каква вяра? Да се доверите на това, което Исус е казал. Тамо се доверите на това, което ви е казал. И тук за преображението, какво стана? И тук искам да ви кажа, аз слушам някаква Теохарова, мисля, че се казва, много често ходи на небето, Исус Христос се хваща за ръка, я води на небето и там на небето. Има златни улици, има сребърни улици. Знаете ли какво е на небето? На небето е това, което видяха апостолите. Мойсей и Илия. Имаше ли златни улици около тях?
Златни ли им беха дрехите? Сребърни ли им беха жезлите? Това е на небето. Небето е духовно. Това е небето. Това ето тук е показано. И ги засени облак. И той облак какво каза? Той е моя възлюблен син. Моя избранник. Избранник мой. Него слушайте. Не слушайте Иван, Петър, Велев или някой друг. Него, Исус, слушайте. Него слушайте. Ако искате да ви е добре, него слушайте. Какво символизираха Мойсей и Илия? Мойсей, закона и пророците. Бог не може да дава лош закон. Лоши сме ние, че не можем и да го изпълним. А защо не можем? Защото сме покварени. Защото сме покварени. Адвентистите дават един пример, че законът е като верига от 10 звена, която е опъната върху една пропаст. И човека трябва да мине по тая верига, за да отиде в небесното царство. И ако едно звено се изкъса, той ще падне в бездната. Естествено, те считат, че едното звено, което всички християни късат, е пазене на събота. А това, че да излъжиш, да откраднеш, това го читат за нищо. А за това, че прелюбодействат, също го читат, че не е толкова голем грех. Че не е чак толкова голем грех. Важното е да пазиш събота. Важно е, и това е важно, но ние се спасяваме по благодат, не чрез закон, защото преображението точно това ни показва, че пророците, Мойсей, закона сочат на Исус. И той, Исус, е нашия спасител. Спасител по благодат. Ние наистина се спасяваме по милост, по благодат, но спасените по това се познават, че те вече вършат и изпълняват Божия закон. Спират да крадат, спират да убиват, спират да прелюбодействат, спират да лъжесвидетелстват, когато ги карат в съда да кажат истината, казват истината. Спират да пожелават колата, жената и имота на ближния. А ние сме свидетели колко много християни се карат за имот. Карат се за ними, като че ли тия ними ще ги носят на оня свет. Тук ще остане всичко. Кой е по-голям в небесното царство? Който има изцелителна дарба, който има тълкование, има там апостол Павел казва, че който има дар на тълкование, по-голям от той, който говори език. Значи има степен, има по-голям. Обаче Исус каза, че най-голям е той, който стане като ето това детенце. И се смири и така вярва. Децата вярват. Каквото им кажеш, те вярват. Не сядат да мислят сега, ама това верно ли, не е ли верно, какви ги говори. Дали е така, дали не е така, а детето вярва. Освен това, детето не се счита за голямо. То знае, че е маничко и не се перчи на големите. И като го постави между тях, каза, който се смири като това дете, по-голям е от вас. Той е велик. И който приеме едно такова дете, в мое име, мене приема. И който приема мене, приема ония, които онзи, който ме е пратил, който ме е изпратил. А който не ви приеме, отърсете краката си от тях и кажете, и праха, който е полепнал под дрехите и нозете ми, остава ми го, но да знаете, че Божието царство наближи. На Содом и Гомор ще бъде по-лесно в съдния ден, отколкото на ония, които не са ви приели. Ще им бъде по-лесно. Които ви казват, млъква и не искам да те слушам. Не ти вярвам. Не ти вярвам. И това ние не го правим. Вие изтупали ли сте некъде краката си? От някои хора.
Аз си изтупах краката, когато напуснах завод 6 септември на вратата на завода и казах, и праха, който ми е полепнал под дрехите и обувките от директорите и началниците на 6 септември, оставам го тук. Има ли сега 6 септември? Не. Няма. Всичко е сринато и унищожено. Няма. Оставам ви го тук. Защото не съм имал нищо против нито един от тия началници и директори. Обаче като им казаха, че съм ходил на църква в Зъбчето, веднага се озлобиха. Защо се озлобиха? И когато Владимиров скочи, и аз го питах, ти обичаш ли го? Кой? Исус Христос. Той скочи така с зъд. И говори се с тези, мраза го, мраза ваше Исус, мраза го. Това доказва неговото съществуване. Как? Как може да мразиш дето, нещо, дето го няма? А защо го мразиш? Защото в тебе е духа на Антихриста. Защо мразите Господа Антихриста Исус Христос? Какво ви е направил? Какво ви е направил? На антихристите, на комунистите, на атеистите, ванга не им пречи. Тия думи съм ги чул директно от Исус Христос. Ванга не им пречи, но аз им преча. Защо им пречи? Какво ви пречи Исус Христос? Че казва да се обичаме, да си помагаме, да живеем като брати и сестри. Какво ви пречи? Пречи ви, че ви изобличава, че лъмтите за богатство, за слава, грабите и не знаете и не се насищате. Ако може и това, и това. Нали, не знам дали чухте, един полицай са му предложили 1 милион ли колко там. 10 000 евро. Евро. 10 000 евро, само да излъжи. Ето това, за това го мразя. И не се заблуждавайте. Този свят мрази нашия Господ Исус Христос. Този свят мрази нашия Господ Исус Христос. Не дейте се заблуждава. И ние сме християни. И ние сме християни. И така привършваме с тази голяма глава, който иска да ме следва, трябва да се отрече от себе си, да вземе кръста си и да върви след мен. А кръста е мъчнотиите, проблемите. Разбира се, много може да се говори за тая 9 глава. Ако искате нещо да допълните и да питате, имате думата. Аз малко ще седна да отдъхна. Имате думата. Питайте или казвайте. 48 стих. Да. Какво пише в твоята Библия там? Голем ли пише за дете, за апостол или велик? Който приеме това детенце в мое име, мене приема. И който приема мене, приема този, който ме е изпратил. Защото който е най-малък между всички вас, той е велик. Който е най-малък, той е велик, а който е голям между вас е... Защото има една песен, само Бог е велик, само Бог е велик. Ето тук казва, че сам Господ говори, че може да направи някой друг човек велик. И аз за себе си така споделям, че думата велик трябва да има две значения. Велик за Господа, тая дума, да не се пипа, и велик, който Бог го направи. Така, това е твоето мнение, а моето мнение е, че има много велики Божи последователи. Свети Антоний Велики, свети Атанасий Велики, и те са велики човеци, и Господ им е казал, че ще ги направи велики човеци, които са воювали с бесовете, които са станали църковни учители. Свети Франциск от Азиси го питат, защо Господ избра теб, който нито си красив, нито си умен, нито си от благородно семейство, нито си
мъдър, нито си такъв, а Бог ти избра теб. И той казва, точно за това. Понеже съм по-малък от всички, затова Бог ми избра чрез мене да посрами красивите, да посрами великите, да посрами мъдрите, да посрами умните. Чрез мене той ми избра, мене нищожни, за да ме направи велики, за да го прославят наистина. А само Бог е велик, той е така, обаче и не е така, защото освен Бог има велики негови последователи. Моисей е велик, Моисей маличък ли е? Апостолите са велики. Великият апостол Павел, велики, да. Макар че той каза за себе си, че е най-нищожният от всичките апостоли. Затова казва, че оня, който изпълни една от най-малките заповеди, най-малките заповеди, и така получи човеците, какъв ще се нарече? Велик ще се нарече в небесното царство. Ето, брат Христо, песента си е песен, обаче Исус казва, велик ще се нарече в небесното царство. И аз тук искам да ви кажа, да ви чуят лицатите християни, нали, аз имах сън за Ангел Динов, когато той е почина, дойде един офицер, майор, при мен аз бех, лежех на леглото, той казва, Ангел Динов не можа да влезне в небесното царство. Той пишеше дописки против вас. И аз казах, ама той е писал дописки до вестниците. Защо не е могъл да влезе в небесното царство? Защото дописките натежаха на везните. Осъден е. И тогава, на другия ден, аз научих, че той е починал. И не е можал да влезе в небесното царство. Казах на сестра ми, предложих всички брати и сестри, които го познаваме, да му простим, да му простим, за да не отиде в огъня. Аз му прощавам от сърце, той ме е предал, бери, и затова са ме гонили, затова са опитвали да ме ликвидират, защото ме е предавал. Усмихвал ми се там, брат Петю, брат Петю. Тогава сънувах друг сън, но преди това, преди той да умре, сънувах, че се намирам там на зъбчето и идват двама ангели. И единият му казва да слезне от авона. И когато той слезна от авона, извади един чувал от зебло такъв и му го надена от главата до краката. И той влезнаха му ръцете, вързава тук е около врата едно въженце и го изведе навънка и го доведе при мене. А там в двора имаше едно дърво с много хубави плодове. Църквата на Зъбчето дава плодове. Църквата на Бачо Киро дава големи гроздове, дава плодове. Доведе го при мене и другия ангел ми каза, имаш ли нещо да му кажеш? А аз му казах, брат ангеле, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И ангелите го отведах. И на другия ден пак сънувах през нощта, че не е могъл да влезе в небесното царство. И когато предложих ние да му простим, а Господи, аз от сърце го прощавам, това, че е писал дописки против мен. А тия дописки излезнаха, когато отвориха досиетата, че те не са писали доноси, а дописки, защото думата донос е мръсна, а дописката е, нали, интересна. И се оказа, че Святия Дух знае, че пишат дописки, а не донос. И когато ние се молихме, Господи, ние му прощаваме, аз му прощавам, сестра Мара го сънувала, Мара Димова, и казва, сънувах и се зарадвах, как си там? В небето, Присус, как си там? А той отчаяно казал, никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. И строг е. Ние си представим Исус, само ли се усмихва? Да,
Извърших това, а няма проблем. А, открадна. А, прелюбодейство, а, няма проблем. А, абортирах, няма проблем. Аз те обичам. Нали? Така ли си го представяте? Никога не съм очаквал. И тогава, когато ние се молихме Бог да му прости, отново сънувах сън. Един хор в небето, на български, на жени, облечени в бели ризи, с шевици тук, едни с червени шевици, други с сини, други с зелени, такива може да ги гледате в Българска национална Русия, пеят Христос възкреси из мертви, смерт и усмерт поправ, Исус и в огробен живот дарувах. Пеят в небето и ангелите го доведоха и му казаха, пей, той само викаше, не може да пее. Донесаха му един акордеон, сложиха му го на врата, свири, той посегна с пръстите си само, но нищо не излизаше. Имаше само два пръста, другите, някои тълкуват, че 8 от Божите заповеди е нарушал, само 2 е изпълнял. И тогава изведнъж той се превърна в едно малко чуже. Голяма глава, с малки ръчички, малки кръца. Защо е това? Защото тия жени, които пееха, пееха с бели забрадки и бели дрехи. С бели забрадки. А той и пастирите в 50-та църква учеха, че това е ориенталщина. Тая дума съм я чувал. И тая ориенталщина се отнася само за коринтяните и за ориента. И тогава Фоти Янев стана на една след една такава проповед и каза, брате и сестри, Божиите заповеди, Христовите заповеди са еднакво задължителни за всички географски ширини и дължини на земята. И след това го ликвидираха Фоти Янев. Фоти Янев го ликвидираха. За всички дължини. Той е нарушавал и е учил така, че няма нужда от покривала. Няма нужда жените да си покриват главата. И затова в небето Бог е допуснал милост, чул е нашите молитви, да не е осъден, да не лежи там в пъкъла. Извел го от там и го занася в небето. Но в небето ще бъде като малко джудже, председателя на 50-тия съюз. Защото е нарушавал и учил така тази заповед, жените да не си покриват главите в църквите, нито когато пророкуват. И затова аз се радвам и вас ви виждам да покривате главите. И сега научих за едно момиче, което е отишло на църква в Сърбчето с покрита глава и жената на пастира и казала, какво е това? Какво е това? Защото всички жени, втора 50-та, са свалили покривало. А това младо момиче е с покривало. То не се интересува от техната и пастирската жена. Как? Какво си въобразяваш? Искам да изпълнявам Христовите заповеди. Такива каквито са, не каквито ме учи пастира, владиката или патриарха, а такива каквито Исус казва. Жените, когато се молят или пророкуват да покриват своите. Кажи си това. Преди няколко съботи ти каза, че Бог ти каза в 10 часа да си легнеш и в 5 часа сутринта да станеш да се молиш. Да. Въпросът ми е, на език ли се молиш или с разбирането си? Моля се с ума си. За хората, които познавам. Но понякога започвам да се моля на език, защото така счита Святия Дух. Когато жената на брат Мирослав каза, вечерта се обади и каза, Мирослав умира, лекарите го чакат да умре,
Той се занася, затваря очи. Умира. Викам, затваряй, почвам да се моля. И като започнах да се моля за Мирослав, се молих на български език. Смили си за него, помилвай го, Господи, прости му греховете. Той сключи мирен договор с Небесното царство, а ти си обещал, който от сърце сключи мирен договор, че ще го помилваш. Той от сърце го направи, изповяда пред мен греховете си. Казах ми, грехове е вършил. Знам, нещо е допуснал, нали, там, дъщеря му я изоставил от първата жена. Но ти му прости, помилвай, ти си мощен да привлечеш. И молих се една на Бога. И изведнъж устата ми заговориха на непознат език. И първите думи беха ура, сила! И дойде сила върху мен. И такава сила ми изпълни, че аз казах, благодаря ти, Господи, благодаря ти за изцелението на Мирослав. И лекарите в Германия казват, чудо стана, изведнъж дойде на себе си. Изведнъж дойде на себе си. Кой го докара да дойде на себе си? А какво съм изговорил на език, не знам. Защото Димчо е тук, ние пътуваме с Димчо и Димчо пада и казва, умирам. Умирам, не мога, ето, моля ти си моли. И аз се моля на българите. Гоня дух на смърт в името на Исус. Без да знам какво говоря, без да знам, устата ми изговориха едно изречение на непознат език. Един чук и да, жив съм, дойдох на себе си. Какво е изговорил езика ми, духа ми, моят дух е изговорил нещо на Святия Дух. Неща, които само моят дух знае и само Святия Дух знае. И това е на неразбираемо. Защото Иван Вълков проповядва и неговите там философи, ако някой говори на непознат език чрез дарбата, този език трябва да е говорим, трябва хората да го разбират. А във втория стих, на 14 глава, апостол Павел казва, който говори на непознат език, никой не го разбира, защото говори тайни на Бога. И това е тайна. И тая тайна ясен е разбрах какво стана с един човек е готов съм. И това два пъти става с неговия живот. Два пъти. И двата пъти, мисля, че първи път от COVID ли какво беше? Не, не, не. Не от COVID, просто бех... И то си идва, то език идва не да го измислям нещо. То идва от устата ти, когато иска ура. Български ли? Български. Сила! Знаете ли какво значи ура? Слава. Думата ура на български е ура. Вие знаете ли, че тя означава слава? Когато войници ура, викат слава, слава на България. И кой го изговаря? Духа ви. Не е ума. Ума... Аз се моля да умира човек, викам слава. Защо слава? Защото Бог го помилва. И в момента, когато той, аз съм се молил, лекарите се казали, той умираше и дойде на себе си. Обаче още си е болен, боли го крака, има си проблеми. Има си проблеми, защото хората не искат да слушат, те оскърбяват Святия. Когато Святия Дух каза, не позволяй да ти взимат биопсия, той позволи да му взимат. Когато Святия Дух не пие това лекарство, той го пие. Когато Святия Дух казва, изключи телевизора с това, това е релакса, това е сатанинска музика. Релакса е сатанинска окултна музика. Не, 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 те децата така са по-добре. Ето Дим ще ми каже дали са по-добре. Е, викам, станаха ли по-добре? А, не, бият се и се скубат. Бият се децата и се скубат. И това викам ти от релакса. Остави изпън. Не. Не. Те са твърди. Какво да правиш тия хора? Станахме и си излезме. Ставаме и си излизаме. Исус да отиде там, те ще кажат, не, не, релакса, тук казаха лекарите, да им пускаме релаксираща музика, нали? Тя е много добра. Затова бягайте от тия йоги. Йогите не е само физкултура.
Йогите е окултно сатанинско учение, разберете ли? Отстъплени. И така, може да се молите на език, може да се молите на ум. Може. Кажи, сестра Маргарита, не те виждахме миналия път. Те нямаше, забелязаха. Нямате. Директорката някой път не води по Себарева, баня насам, натам, на обучение, такива неща. Затова. Така, исках да кажа относно музиката, свързана съм с музиката, но най-вече искам да кажа да се подновиме молитвите и много повече да се молиме за децата. Обичам децата, свидни са ми, обичам ги, миришат ми главите им на прасковки и се ме прегръщат. Толкова са мили, но ми е жал за тях, защото сигурно набикалят някои. Има и такива, които, не знам там какви капчета ли пият, има и такива, които буйстват от големите. Ами колко пъти хващат такива в училищата наркодилери, които раздават наркотици на малките деца? Да. А относно музиката, имам чувство, че Бог ни е дал все пак някакви сензори, да усещаме, когато е християнска, да се радваме. Така е. И това ми се случи вчера. Казвам ви, така ми се зарадва сърцето, че направо отидох си вкъщи, все едно, че летях. Едно виетнамче, много красиво дете. Те всички са красиви виетнамците и всички човеци, защото Бог ги е създал. Така, виетнамчето, то си тай, ако може 8 да му пишеме, те много учат. Много знаят, изключително интелигентно и цялото му семейство. Но не знаех, че е християнче. И чува музика, вече между часието идва и вика, вижте го използвам. И показва си GSM-а. И гледам икона на Исус. Направо изтръпна, викам, я ела тука. И като я пусна, направо ми каза, добре, че не заредах там, да, нали, да гледаха. Толкова красива песен имаме в GSM-а. Викам, искам да ми преведеш точно. Но вътре тя беше изпълнена със Святия Дух. Казвам ви, направо така ми трогна сърцето. Ето усеща се радостта, когато слушаме християнска музика. Толкова хубава, ангелски глас пееше, някаква жена имаме. И така, и много се зарадвах. И друго дете каза, и ние вкъщи. Ама бяхме така по-камерен състав, нали? Те се пазят, нали? Така, каза, и ние сме вярващи, вкъщи има икони, вярват и баща ми, то без майка дъркото, и така. И се радвам, има вярващи от тях, но се страхувам, казвам ви, обикалят разни явно, защото ей такива смеят се без причина, и там ми каза един, вие го знаете, ще го кажа после, каза това, защото пушат марихуана, той е запознат там, или да знам, някакви треви. Смея за такъв. Пълна демотивация. Образованието вече отива на дъното. Това се случи най-вече след онлайн обучението. Те иска да учат изобщо. Изобщо не ги интересува. Чалга ги интересува и това е. Но при мен не съществува това, нали? Гледам се да наблегна на Йохан Себастиан Бах, защото е християнин. И така, има произведение, което се казва Исус е моят живот. И не пропускам да им го кажа. Сега, Панчо, извинявай, тук като мина, музиката, която ти е в GSM-а, е от 9-та симфония на Бетовен, 4-та част. Знаеш кой е това? Ода на радостта. Ама там, о богиньо, аз тая ли я давам на децата. Е, това не може да ме зарадва, както на виетнамчето християнската песен. Така, само ти го казвам, да е така. Дего, не правилно. О богиньо пиши, моля те. Имаме знание малко и за Моцарт, какво е представлял. Изкрадено да ме е със Света Богородица, извинял се, неправилно и е преведено и тя... Знаеш ли кого е текста? На кого е текста, знаеш ли? На кого е текста? Знам го, разбира се, на Шилер, Фридрих Шилер. А Бетовен, доколкото знам, не е вярващ. Негова е музиката. Ай, намери ми човек, пише. Момент, не се карате. Защото на 4-3 години... Изварядни нужди. Сестра Петка, синузит от години на Магдалена, 11 годишна нейна внучка. Самата сестра Петка кашлица с тежещ белия дроб. Провежда се лечение с лекарство, но няма резултат. Милост Господи! Това е предава сестра Петка от Добрич. Тя, знаеш, не знам дали е от Добрич вече, трябва да питам откъде е, да не е Пазарджик, която има нужда. И пропуснах милия път. Сега, брат Христо, сестра Петка трябва да се покае.
Я слушам. Чакай се. Е, там седеш. Помниш ли, брат Тодор? Света Богородица не е ли грешила? Никога. Не е ли грешила Света Богородица? Никога. Аз съм сигурен, че Света Богородица не е грешила с грехове, с които Петка е грешила. Това съм абсолютно сигурен. Може ли една християнка новородена, покаяна, която има страх от Бога, да поставя пред църквата такъв въпрос? Да се покая за това изречение, защото ще гори във ада. Къде се намирате? Къде се намирате вие да се сравнявате с Света Богородица? Тук не идва една сестра, защото изобличих и нея, и тя се разсърди и вече не идва тук. Света Богородица е като нас. Тя е една от нас. Точно като тебе ли? Света Богородица е точно като тебе. Единствената жена, избрана в целия свят, пред целия живот на човечеството, от която се е родил Божия син. И сега, кой беше този пастир? Тие трябва да ги изобличава. Вениамин Несторов. Вениамин Несторов гърми от амвона и казва: Бог, отец, отишъл при Йосиф и му казал: дай ми под наем отробата на жена ти. Чувате ли какво говори? Вениамин е Несторов, а той е Вениамин Сатанинов. Чувате ли го? Това е пастир. Дай ми отробата на жена ти под наем за известно време и после пак ще си я имаш. Това го казва от амвон. И тия хора отиват и го слушат. И после идват тук и се препират. Ние знаеме. Какво знаете вие? Знаете, че пътувате към ада. Ако не знаят, сега чуха. Ако до сега не са знаели, сега чуха. Сега го чуха. Да. Сега го чуха, че тия, които говорите против Света Богородица, пътувате за ада. И се сравнявате. Тя е една от нас. Не е от вас. Тя е специално избрана жена, от която да се роди сина на живия Бог. Давай натам. Само двете ще кажа, три, а другото после, ако не е жумата. Брат Ради от Гърция, моля, предавам устите за майка ми, има много болки в очите, не може да спи, много нервна, нападат лоши мисли, няма спокойствие. Моли също да се, иска да кажа, моля също да й се върне вярата. Бог с вас. Брат Ради, майка му, вие знаете, че тя кълне и мен ме кълне, аз се моля за нея, тя ме кълне. Аз не се сърда, защото така казва Господ. Молете се за ония, които ви кълнат и аз се моля за нея. Но докато тя ме кълне мен и кълне синовете си и кълне хората, Господ няма да я чуе. Тя трябва да го разбере, тя трябва да сложи ключа на устата си. Ама не мога. Кара ме отвътре да кълна. Е като те кара отвътре да кълнаш, ще се събудиш в ада. Ще се събудиш там при магиосниците, защото магиосниците кълнат. Ето тук ние се молихме 82, 78 година до 85-та в този салон. Само че този салон беше голям и другите помещения беха вътре. И до печката една жена коленичеше и се молеше, ама с гръб към цялото събрание. Един ден аз отидах там и я слушам. Ние се молим, примерно, за Иван, някой си Иван. Господи, смили се за брат Иван, помилвай го. А тя до печката ви, да умре този човек, да умре Иван. Иван да умре. И аз се фанах за брат. Кой ще умре? И тя през вратата и чест. В църквата са! Не са на улицата. И сега майка му кълне също. Каква е майка му? Магиосница. Магиосница. Тя кълне. Тя се е занимава с магии. И тя трябва да го изповяда и да каже: правила съм такива и такива магии. Клела съм Петър Велик. Клела съм Еди кой си. Клела съм ги да ги изповяда. И той да си напише греховете и да се изповяда. Да отиде преди свещеник в Гърция, има да си признае греховете, не да ги крие. Защото няма кой да му помогне, ако не си изповяда греховете.
Ние се молиме, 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 те си седат греховете им, те си пазат греховете, продължаваме да се молим. И когато един човек си каже греховете, хоп, царението готово. И царението готово. Нема ли е тука този Димитър и Поли? Майка му ми се обажда в един часа през нощта. Умирам! Умирам! Грешила ли са? Да! Какво прави? Това, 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 това. Господи, изцерия. А, готово! Изцерена съм. Сутринта е изписан. Разберете го, бе. Хора, изповядайте греховете си. Няма да стане иначе. Ние не сме православни, католиците и православните се изповядат. Ние не си изповядаме греховете. Ние сме новородени, ние сме кръстени, ние не си изповядаме греховете. Ама, вие не си изповядате, ама Господ казва, Святия Дух, чрез апостол Яков. Изповядвайте един други му греховете си и молете се едни за други, за да оздравеете. Господ го казва. Не го казва патриарха, не го казва папата. Господ го казва, изповядайте греховете си. И затова тие, които ги предлагаме тук и ги повтаряме с години някои хора, и им казвам, изповядайте греховете си, ние не си изповядаме. И така ще продължава. Господ няма да отстъпи от словото си заради вас. Ако не изповядате греховете си, в греховете си ще измрете. Ако не се покаяте, в греховете си ще измрете. Мислите ли, че уния, върху които падна Силоамската кула, 18 души ги избива в Йерусалим, беха най-грешни? Не, не беха най-грешни. Но ако не се покаяте като тях, ще измрете. Покаяха ли си жителите на Йерусалим? Не се покая. Измреха ли? Измреха. 1 200 000. Измреха. Защото не искат да се покаят. Искат да си пазнат греховете. Може да минат между капките. Не може да минат. Казвай да там. Подсетя ме, сестрата, децата. Музика за децата на България. Те са част от народа, а народа на България гине. И ето тук, преди 50 години, Дерек Принс пише какво се направи, за да бъде народ по-добре. Да се моли за правителство. Това, което аз го предлагам много пъти, някои казват, че аз съм си го измислил, че това откровение, дали от Бога, не от Бога, се потвърждава тук. Тая книжка си я купете и прочетете. Няма да се спирам. И това молитва е такава. Господи, по милост, подари покаяние на управници, подари управници, които да имат страх Божий и милост към сиромасите, за да не погинем като народ и като нация. Амин. Амин. Това е. Нали ги виждате управниците, като излезнат там? Какво правят? Едни и други се плюят и сега ще има нови избори, ще похарчат още милиони и тия избори нищо няма да направят. Защото народа вече не им вярва, пада броя на хората, които вече гласуват, защото виждат, че са се събрали от кол и от въже и се надлъгват там. И аз, примерно, не имам доверие на никой. На кой да имам доверие? На кой? На той от Възраждане или на оня, кой беше там? Едни и други се плюят, едни и други се обвиняват. Нема един, който да каже, бе, братя, съгрешихме, бе. Знаете ли кой каза в народ събрали? Единственият народен представител. Благове Сендов беше. Сендов. Единственият народен. Братя, всички съгрешихме, негодни сме, за нищо не струваме. До един сме негодни. Сендов го каза от народа събрани. Сега нема, жив ли е Сендов, не знам. Починал. Ти каза, откровение, 70% от българите са негодни за покаяние. Това са вързани хора, които пълтуват към ада. Така, и тук учителя Дерек Принс казва, че Господ за такива хора ще ни държи отговорни църквата, които са в светлината и истината. Те са в тъмнина. Добре. Сега аз няма да го предлагам този списък, дори не го извадих от Библията. Това са около 300 души, защото имаме хора, които са дошли. Сестра Динка я болеше главата. Оправи ли се главата? Аз за това
искам да прославя името на нашия Господ и да му благодаря. Миналата седмица, знаете, брати и сестри, че имах много голям проблем с ушите. Много молих се, брат ме Петър се моли, помаза ми и благодаря на Бога, че Той ми освободи. И благодаря и на братите и сестрите, които ме подкрепиха молитва за теб. И се молиха за мен. Да. Благодаря на всички, най-вече на Бога. Слава на Бога! Слава на Бога! Сестра ти и Господа! Сестра Султана между нас, много отдавна не сме се виждали, много отдавна нейния съпруг беше летец, доколкото знам, пътуваше и идваше да се молиме за него на дружба, да се молиме Господ да го опази в тия полети. Явно Бог го опазил, но сега го е пленил дявола. Пропил се и семейството е в трагично състояние. Господ може да му помогне, както на Фиданка, която беше алкохоличка и я изцери, пуши цигари, за една молитва Господ я освободи. Така и нейният съпруг да бъде развързан и освободен. И сестра Султанка, ако има да ни каже нещо, кажи, сестро. Да се молим и за вас, за тебе, за него. Малко по-силно, че аз не дочувам. Казвам да се помолим за мен. Добре, ще се молиме. Друг има ли? За с проблеми. Добре. Еми, да си... тук, пардон. Има 2-3 бележки. Господ Исус Христос да подари домашните ми и леля ми, да докара домашните ми и леля ми до спасително покаяние. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне стрелите на дявола от краката и болките ми. Противете му се, намразете го това дявол, бе. Намразете го, противете му се, махай се, мразете, махай се от мен. Брати и сестри, молете се за Николай и Верония. Виржиния, жена. Виржиния. Николай и Виржиния за тяхното пълно изцеление от град Годеч. Благодаря ви. Ще се молим и за тия за хора, Бог да ги изцери. Молете се и за мене, аз получих само от Норчето информация. Молете се за мене, имам нападения, имам проблеми. Аз подозирам, че те с майка и слушат релакса, предполагам. Релаксират, слушат и сега ще се обада и ще кажа, ще я питам, слушате ли релаксираща музика? Защото майка й слушаше Джос Майер, голема привърженица на Джос Майер беше. Тя е приела това учение да изповядаме, че сме здрави. Ние сме здрави, ние сме благословени, ние сме богати, ние сме... Димчо, отиваме в Пиримирци, преди младежни извика там да се молим, той е написал на стената един списък, молим се. Аз съм здрав, аз съм благословен, аз съм богат, аз съм такъв, аз, цяла списък. Викам, що си ли извика? Защото съм болен. И нали пише отгоре, че си здрав. Защо лъжиш, че си здрав? Аз съм просперираш, нема пари да си купи хляб. Ти знаеш какво беше трагедия. Планувана съм вече. Фалшиво учение! Ако изповядаш, че си здрав, става здрав. А ако се покажеш, ама там пише ли да се покажеш, аз съм здрав? Не пише. Какво е това? Положителното мислене. Това положително мислене го проповядваше и Петър Дънов. Утре ще бъда по-здрав от днеска. Днеска съм по-здрав от вчера. Вика, днеска съм по-здрав от вчера,
утре са по-здрав от днеска и си умира човека. И... Това е определен ден, да кажем. Учение на източните религии, които е на само внушение. Има някаква стойност към само внушение. Нали, да си въобразяваш, че си здрав. И ти се е спукала апандисита и аз съм здрав. Трябва да отидеш на лекар. Добре, да си изправи да се бъде. Прощавай за последен път. Сестрата е неудобно. Сряда постъпва за операция. На ушите? Ясно око. А, око. На окото. Добре. Иска молитва. Тя има свободна воля. Моята не, да не ходи. Тя казва, не може. Господи, молим те за сестра Лили. Бъди с нея на операционната маса. Ние сме свидетели. Оперираха лекарите ушите на дъщерята на нашата сестра. Тя сега чува. Оперираха окото на сестра ми. Тя вижда. Предстои операция на сестра Лили и тя да може да вижда. И цари я, Господи. Молим ти за брат Стефан и цари него и неговия дом, освободи го. Молим ти за сестра Султат и нейния съпруг, освободи го от алкохола. Освободи го от княза на този свят, от удоволствията на този свят. Завладял го е демона на този свят. Но ти можеш да го развържеш, да го освободиш, да се стресне, да дойде на себе си. Да се опомни и да дойде на себе си. Ако извършил грехове или престъпления, които го измъчат и го преследват, сили му дай да ги изповяда на съпругата си. Да се изповяда, за да бъде освободен и развързан. Господи, молим те за децата на България. Трагедия, учителки, изповядаха пред мен, чакам да се пенсионира, не мога вече да ги понасям. Като диви са. Причината е липса на вероучение. Лъжа е. Пастирите лъжат, че в Европа никъде няма вероучение. Кипър има вероучение, в Гърция има вероучение, в Сърбия има вероучение, в Швеция има вероучение, в Полша и Чехия има вероучение. В Дания има вероучение и пастирите пред мен лъжат, че в Европа няма вероучение. За да угодят на нашите безбожни власти. Моля те, Господи, тия безбожници в Министерство на просветата да ги стреснеш, да им се явиш страшен и да им кажеш, че ще отговарят за съдбата на българските деца, които се покваряват още от мънички. Моля те, Господи, издигни управници, които имат страх от Бога, които вярват, защото те са единствените, които са полезни за държавата и за самото съществуване на България. И от тървини от тия безбожни управници, богохулници. Моля те, Господи, разуми ги тия в министерството. Покажи им собствените им деца къде пътуват. Пътуват към вечния ад. Смири се. Над децата издигни вярващи учители. Благослови учителите, благослови пастирите, благослови свещениците и тия, които са заквасени с демона на Антихриста. Молим те и за тия хора и лично мен, когато пускат по телевизията релаксираща музика да я изключвам, за да не се промъква лукави в моя дом. Но предупреждавай всички християни да не върват след релакса.
за да не пълнат домовете си с бесове. Смири се, Господи, на всички Твои люде. Молим Ти за стара Розалия, Ти знаеш нейната трагедия, Ти знаеш какво е състоянието на Кристина и все повече и повече младежи и момичета изпадат в това състояние, защото си играят с дявола. Считат, че това е нищо. Но много домове са натоварени от наследствена обремененост, която пастирите и учителите не я признават, но фактите са на лице. И те молим да благословиш уния, наши брати и сестри, които ни послушаха. Молим Ти за пълно и съвършено очистване на сестра Мария от метастазите, да изгорят метастазите и да изчезнат от тяло. Ние Ти благодарим за нейното изцерение. Благодарим Ти за сестра Иванка, за изцерението й. Благодарим Ти за семейството на брат Данчо, за двамата му синове, за дъщеря му, за снаха му, за съпругата му. Благодарим Ти, Господи, че целият дом се обърна, че се кръстиха във вода. Благодарим Ти, Господи, този дом да бъде благословен, да бъде ръководен директно от Теб. Благодарим Ти и Те молим за брат Димчо и за Неделин, който си отиде, и съпругата му. Освободи го този демон, който го разиграва и не му дава нощно време да спи. Помилвай го, Господи. Моля Ти се сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Помилвай ни, Исусе. Помилвай ни, благослови ни и прости ни всички грехове, неправди и беззакония. И от сърце прощаваме на хората, които са грешили против нас, които са ни предавали в Държавна сигурност. Молим Ти, Ти да им простиш и да им подариш спасително покаяние. Не желаем нито един от тях да ги видим и да горят в огненото езеро, но да дойдат до спасително покаяние. Смили се над нас, смили се над домовете ни, смили се над народа ни. Господи, ето, виждам ви видени отново наводнения, не допускай такива като в Карлово. Не допускай наводнения като в Карлово и селата около Карлово, за да ние Ти благодарим, Ти чу молитвата ни и нямаше жертви, но материалните щети са огромни. Помогни ни, Господи, опази България от катастрофални наводнения. Опази България от война. Опази България, Господи, от вътрешни междуособици. Опази църквите си. Ние знаем, че Твоята църква ще опазиш. Тя е Твоята невеста, тя ходи с бели дрехи. Тя е истинската, невидимата, скритата църква и ние желаем всички ние да бъдем в тая църква, в Твоята църква. Слава да бъде името Ти. Господи, молим Те, Отче святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Божия Син. И вярваме, че това е Твоя възлюблен Син и желаеме Него да слушаме. И желаеме, Душе святи, да ни говориш Неговите думи, да ни припомняш Неговите думи. И те молим, Душе святи, сега да дойдеш на нашето събрание с Твоята сила, с Твоя огън, и да изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Премахвай главоболия, изцелявай уши, изцелявай очи, изцелявай носоглътки, изцелявай тракеи,
И цревай хранопроводи. И цревай премахвай колити, язви и гастрити. И цревай панкреаси. И цревай жлъчки. И цревай черни дробове. И цревай бъбреци. И цревай генитали. И цревай простати. И цревай сухожилия. И цревай кости. И цревай стави. И цревай мускули. И цревай нерви. И цревай диабети. И цревай високо и ниско кръвно. Нормализирай кръвното налягане. И цревай болки по мускулите. И цревай кожни заболявания. И цревай психични разстройства. И цревай болни от шизофрения. И цревай болни от лудост. И цревай Твоя народ, Господи, по цялата земя. Мили се над нашите брати и сестри в чужбина, които ни слушат, където и да са. Молим и Ти, и цари Мирослав, съвършенно Господи, и цари от болките в крака. Моля Те, Господи, благослови Стефан, благослови дъщеричката му, сина му, съпругата му докара и до спасително покаяние. Молим и Ти, други брати и сестри, които са в чужбина и ни слушат там, където са, Ти си мощен. Молим и Ти за брат Петко, за майка му, за сестра му, помилвай ги, спаси ги и цели ги, Господи. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святаго Господа живоконящия, който Отца изхожда, комуто се поправиме и пославиме на радност Отца и Сина и който е поговорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има видени, вене, бъде изповядане. Дрехи има ли? А, има. Господи, издигам тези дрехи пред Теб да бъдат осветени.
Ако ти осветиш нещо, то е осветено. Ако ти очистиш нещо, то е очистено, чрез Божието Слово и молитвата. Ето ти казваш, всички ще чисти чрез Божието Слово и молитва. Всичко се освещава чрез този, който обитава Божия дом. И това, който обитава Божия дом, си ти, Господи. Ти си на всяко място, където двама и трима са събрани в Твоето име, ти си тук посред нас и затова те молиме. Пораси тези дрехи, невидимата си кръв и освети ги, и очисти ги, и очисти хората, които ще приемат тези дрехи. И пропади всички болестни, зли, нечисти духове от живота им. И когато тези дрехи бъдат поставени върху телата им, в името на Отца и Сина и Светия Дух, всички болестни, зли и нечисти духове, дух на шизофрения, на лудост, на натрапчиви мисли и образи, на внушения и самовнушения, на релакс, напуснете телата на моите братни и сестри, вън нечистивци, нямате власт и дял на техния живот. Техните души принадлежат на Господ Исус Христос, цената е платена, вие нямате власт повече на тях. В името на Исус напускайте. Амин. Сестра Султанка искаше да я помажеш. Султанка е възможно. Тя сигурно бърза за влак. Не може ли си? Е, видиш, Господа е с нея. Той ще я пази. За нея имаше видение. Една ръчна количка, натоварена с въглища. И... Кое е това? Султанка. Да. Ръчна количка, натоварена с въглища и тръгва на някъде. Не е добре това видение. Не е добре за съпругите. За Министерството на просветата. Не от мене. Чувам. Те са непоправими. Те са непоправими. Кои са? Министерството на просветата. Министерството на просветата, вие чухте това, бившия министър каза, а то като аз съм министър, вероучение няма да има. Бог е поставил така. Иска от нас. Поради това, че българите са гласували за тях. И че църквата не се моли за промяна на нещата. Ама и да се молиме, брат Христо, ако този народ гласува за този министър, какво да прави Господ? Няма как. Какво да прави? Да го прати в аз. И ще ни сложи един вярващ християнин. Народа не иска да слуша. Народа иска да го лъжат. Народа иска да го лъжат. Когато беше Пленвили, нали, с кой си състезавах, и една жена му каза, абе господин Пленвили, моля ми се ви, абе излъжете го нещо, тоя народ да гласува за вас. Абе тоя народ е свикнал да гласува само за хора, които го лъжат. Излъжете го нещо. Така, не мога да го излъжа. Еме оня, който ти е вика, ще го излъжи и той ще стане. И така стана. И така стана. Колко пъти? 800 дни. Какво сънувах аз? Тир само с празни щайки. След това идват други нарисувани красиви работи. Празно. Празно. След това идват промяната. Каква беше промяна? По това, по... Искаме промяна! Посънува. Една паличка, една кифличка и още нещо беше, една пафла ли беше. И давам 10 лева. И той век, малко са. И сипам му стотинки. Малко са. И сега, като отидах на бензиностанцията и казвам, една баничка, една кифла и викам, 7 лева, 7 лева, малко са, дам 10 лева, малко са, и колко са, викам, 14 лева, изпълнява ли се, изпълнява се, нали искате промяна, ето ви промяна, ето ви промяна, искаме промяна, ето ви промяна. На село съм и ми се обажда сестра Райна, къде си ми родпет? На село съм. А ти знаеш какво става? От вика, Плиска до Орлов мост. Народа крещи и вика, искаме си цара. Викаме, евреите си искаха цара. Искаме си цара. Ще видиш какво ще става. Викам, нищо не става. Защо? Защото няма да стане. И сега ти искаш, ето царя.
Ето Господ го докара цара, който много обича България. И какво да прави? Нищо не. Народа не иска да се покая. Брат Христо иска, той е покаян без Божия народ, помните му да даде един благословен цар, един благословен президент и да стане рай в България. Обаче Господ казва, какъвто е народа, такива управници ще ви дам. Какъвто е българския народ, такива управници ще ви дам. Това е, брат. Викай колко си искаш, няма кой да ти чуе. Какъвто е народа, такива управници. Кажи, брат, аз. Моли се за разбойника на кръста, който не беше спасен. Моли се за него, за другия разбойник. Можеш ли да се покая разбойника на кръста? Брат Петре, не съм казал, че аз. Ето той библейски учител казва как може да станат промените. Ама твоя библейски учител съвпада с твоето мнение. Да. И ти използваш библейски учител да си покажеш мнение. Това е, за да не казвате, че ами, аз добре, съм измислил. Излез пред народът събрани и кажи всички църкви, православни, католически, евангелски, моля ви се отутре, молете се Бог да ни даде християнин президент. Да. Министри, християни, покаяни и новородени. Да ни ги даде. Как ще ви ги даде? Как? Числа 14 глава, Езекиил 22 глава, 30-31 стих. Какво казвам? Спирам да не спават спора. Числа, Господ каза на Моисей, тия всички са за... ще ги унищожа. Е, както ние натам вървим. И Моисей какво каза? Унищожавай. А от теб казва Господ, че направи нов народ. И какво каза Моисей? Каза ли съгласен? Не, каза Господи, унищожи мене. И Господ каза така. Ще им покажа милост. Ама малко прескачаш, дето Господ каза. Който е за унищожение, ще го унищожа. И който се грешава пред мене, него ще накажа, а не теб. А не Мойсей. Така. А това има ли го там? А ти го прескачаш това и си прокажаш това да и така рече. Прескачам, става просто. Еми, моли се бе, брат Христо, аз няма да се моля за това безбожник, който излиза пред тървия. Докато аз съм министър на просветата, няма да има вероучение. Да. И аз да се моля Бог да го благослови то. И за войната. Неколко пъти ми се дава. Войната е духовна. Ефесяни 6 глава. Това е задача на църквата. Спирам, да няма спорове. Брат Христо, дава едни примери, аз ще дам други. Искаме цар! Искаме цар! И Самуил казва, какво да ги правя? Те не отвърлят теб, те отвърлят мен. Те не искат аз да царувам на тех, а искат цар да царуват на тех. Същото иска и брат Христо, един цар, християнин, който да царува над България. И той цар да бъде покорен или на Штатите или на Москва. И тогава България ще е рай. Ма няма да е рай. Бог е дал свободна воля на всеки един от вас. Утре, през април, ще има избори. Имайте за кого гласува. Сега, извинявайте, за кого гласува на 18 декември 1900, коя беше? Жан Виденов, на площада. Без Бог! Без Господа България ще стане рай и християните гласуват за него. И християните гласуват за него. Без Бог, без Господа България да стане рай. И дякона в Конгрешанската църква Самоков се парализира на другия ден. И отиваме с Димитър Количев да се молим и за него. И Святия Дух ми казва, парализира се, защото е гласувал за Жан Виденов. Чувате ли? Парализира се, защото е гласувал за Жан Видеро, дякон в църквата. И аз го питам, брат Степане, защо си гласувал за Жан Видеро? Защото той обеща, че ми увеличи пенсията. Той обеща да ми увеличи пенсията. А жена му вика, моли го, плаках, плаках, не дей въобще да гласуваш, ти си дякон в църквата, не се занимай с политика. Абе ти, нали знаеш тия комунисти какво представляват? Бе? Те са безбожници, бе, как ще гласуваш за тях? Бе? Той каза, че ми увеличи пенсия. На 18 декември гласува, на 19 си парализира. Молехме се с Количев, той каза, тръпки полазиха по краката ми. Слава на Бога, Бог ще ти цари, не се бой. Но след два дни Стефан си замина. Айде, разбирате ли, този народ къде върви?
ще ми увеличат пенсията. И като излезе един лъжец там на площада и каза, отново, ако ми изберете двойни пенсии, 100% ви увеличавам пенсия. 100% ви увеличавам заплата. И народа просто търчи и гласува. На мене пък също ми казваш, какво правиш тук в нашата баптистка църква? Ти имаш ли си дом? Е, нямам ли право да отида на гости у братята ви и сестрите ми? Добре, това е твоя дом. Какво правиш в баптистката църква? Отивай си на Бачо Кира. Защо? Защото до вечера той трябва да даде информация. Петър Велев идва в баптистката църква. Затова. Защото са отстъпили от истина. И повтарам да чуете. Всички християнски вероисповедания, православни, католици, протестанти и деноминации са отстъпили от истината. Да. И защото управленията им са извършили предателство. Техните ръководства са извършили предателство. Всички, без изключение, православни, католици, православни, такива, баптисти, методистки, на всички управленията са извършили предателство. Това е истината. Това указва Господ. Сестра Сашка, жената на брат Иван Зарев, на пастир Иван Зарев, сънува сън, че на площад Ленин са събрани жените на всички евангелски пастири, на всички председател на евангелски пастири, облечени като болки. Идва Господ Исус Христос и ги преглежда и казва: не одобрявам нито една. Тодор Диамандиев ме покани на Тодоров ден, на имен ден, и там намерих Иван Зарев и съпругата му, сестра Саша. И тя разказва тоя сън. А тя извикала: Господи, защо не одобряваш нито една от нас? И когато, но той не е отговорил. Но когато тя каза тия думи, аз чух Христовия глас вътре в сърцето ми. Защото българската църква е продадена невеста. Чухте ли ви добре? Да. Това го каза Христовия глас. Защото българската църква е продадена невеста. На кого е продадена, вие се досещате. По-натам, какво да говорим? Църквата трябва да си дойде на мястото. И не да се моли за безбожниците, а тия, които като Жан Виденов кажат: без Бог, без Господар, патриарха трябва да излезе и да му каже: предавам тялото ти на Сатана, да се спаси душата ти. Това значи църквата. А не да се молим за Жан Виденов, Бог да го помилва и той ще се промени. Няма. Се промени. Не. Кога се промени, убедете ми се. Казвай. Значи за вероучението виждаме една класна стая с деца и отпред на катедрата свещеник стои. За психично болните да се четат молитвени псалми. За... Чете ли? Чете. За Неделин виждам едни мъже в национални носии, които играят народни танци. И за изцерение на различни видове болести, едно огромно поле, осеяно с коленичили хора, се молят. Това ли? Това е. Молихме си за дрехите, нали? Да. Така... Да ви благослови. Добре. Ако има някой друг, някакво откровение, видение, нека да каже, да имате думата. Ако не, да... Привършваме. А, кажи, чакайте, чакайте. Не е видение. Вчера се отбелязаше патриарх Евтими. Патриарх Евтими, вчера. Вчера. А днес е Максим Изповедник. Един чуден Божий угодник, който е обяснил по Божие вдъхновение защо има смърт в света. Добре. Да знаеме, имате... Добре е да се четат житията на светиите, защото там се насърчаваме.
От тях и виждаме наистина велики мъже и жени, които са устоявали във вярата и са побеждавали. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. По целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.